Барбоски директно. Остава да видите. Бащи на демокрацията. Димитър Луджев за безкрайния български преход и политическия шахмат. Свобода или смърт. Нелегалното четническо движение за освобождение на Косово призовава православните си братя на оръжие. Ексклузивно интервю с главатаря Братислав Живкович и българските му съратници Павел Чернев и Живко Иванов. Четнички покрет. Това е чета, което се събира в момента в Сърбия. Събира хора и има проблеми с властите, защото иска да освобождава Косово. Това знам аз. Вие, понеже сте били там, а за нас тази дейност е нелегална, може би повече ще ни кажете каква е четата на четнички покрет. Здравей! Здравей! Първо, аз не виждам нищо незаконно, поне от гледна точка на българското законодателство, да изразиш една гражданска позиция. Изразявай. Какво е четнички покрет? Четнички покрет е едно движение, което се бори за правата на тези десетки и десетки хиляди сърби, оставени в територията на така наречената държава Косово. Така наречената, защото аз лично и много хора по света не я признават. Така наречената, защото аз вече два пъти късам знамето на Косово. Веднъж в българския парламент и още веднъж там на самата барикада между сърби и албанци, като израз на своята гражданска и човешка позиция. Това е държава на безчестието, държава на насилието, държава на беззаконието. Държава, която беше установена с аргумента на силата и държава, която днес Евросъюза, евробюрократите от Брюксел, на сила налагат на Сърбия да бъде приета. Като условие Сърбия да бъде приета в Евросъюза. Трябва да признае Косово, за да приемат в ЕС. Като противник на евробюрократите, като ярък евроскептик, ти. За мен е, говоря за себе си. Сега Живко естествено също ще каже своята позиция. Първо, да. Аз чувствам своето място там. Там, където евробюрократите изнасилват ситуацията и налагат на сръбския народ едно абсолютно антинационално решение. Решение, което сърбите масово не приемат. Това е физиономията на евробюрократа. Но Борис Тадич ще го приеме. Борис Тадич, ако изпълни пудълска функция, така както много наши управници, които закриха боковете на Ецкозодуй, въпреки стотиците хиляди поддръжници, това да не става, които съсипаха икономиката, които съсипаха селското ни стопанство, както стана ясно. Ако Борис Тадич направи тая грешка, той ще си я плати пред историята и пред своя народ. Как ще си плати, трябва да разберем от Живко Иванов. Изключително симпатичен си, не го казвам като... Просто ти си явно от тази чета. Така разбирам аз. Ти си някакъв бунтовник от четата четнички покрет и си дошъл тук, дали ми е вярна информацията, не знам. Да събираш хора от Балканите, българи, които да участват в тази организация. Значи, по принцип, преди 3 месеца, когато аз заминах за Косово, и Метохия, да уточним, защото няма Република Косово, да. Значи аз изхождам от моята гражданска позиция, че? Като българин и православен. И по всички кадри, които гледахме по телевизията, както една демократична Америка, една демократична Европа, нали, стрелят с гумени патрони и пръскат с затворен газ деца, жени, които са по барикадите. Нали. Това, те кадри ги видят целия свят. Къде го правят? Това е в значи, сръбската част на Косово. В Косово и Метохия, където са сръбския анклав. Ти видя тези кадри, развълнуваха те и реши да застанеш на страната на сърбите. Значи, по принцип, самата тема сърби, нали, не сме историци да говорим за историята, както много тук слушам, така гледам и коментари по Фейсбука. Да? Значи, всеки започва от историята. Значи, нека затворим тази история. Тя е за историците. Така. Историята и за историците. Твоята позиция значи, каква? Моята позиция, аз доказах моята позиция и показах каква. Значи, като бях отишъл на барикадите и на по-късен етап вече с господин Павел Чернев, бяхме в Косовска Митровица, заедно с четническия покрет. Срещнахме се с много от действащите политически фигури на самото Северно Косово. Говорим за Северно Косово. Да. Не говорим като Косово... Което не е съгласно с албанската юрисдикция. Абсолютно. Също, това е. Да, значи... трябва да стане ясно, че самите сърби, косовски сърби, значи говорим за тях,
Не говорим за кликата на Борис Тадич, който в момента иска да вкара Сърбия в Европейския съюз. Това го разбрахме. А говори за косовските сърби. Значи, косовските сърби, защо се борят косовските сърби? Защо са тия барикади сложени в Северна Косово? Значи, с тези барикади косовските сърби пазят сръбските институции. Пазят начина си на живот, който е бил до момента. Църкви пазят ли? Разбира се, щом са на тяхна територия, ги пазят. Оставяме разрушените църкви в Южно Косово. Това съм го видял така. Така, да, това целият свят го знае, то не е, то е обществена тайна. Пазят това, което стана в Южно Косово, Живко, да не дойде в Северно. Абсолютно, защото всички знаем какво стана в Южно Косово. В момента, ще ме извиня, Павел. Да. Значи, в момента в Южно Косово има много малки анклави са останали от сърби, които ни са прогонени. Значи, тези сърби в момента в тези анклави са обградени само от албанско население. Значи, самото прищинско правителство прави не Европа да казва и политиците, да, ние ще направим всичко, тези хора да се интегрират с албанците да живеят. Не, те не могат да живеят с албанците. Защо? Абсолютно. Това са вече, нали, изпадаме празни, древни, житейски, битови детайли. Не, това е важно. Ако е бойкотиран бита им, това е чето важно. Дори две къщи да са. Значи, аз преразказвам. Това, на което съм идея. Разбрах, че ти няма да потвърдиш това, което казах. Аз, може би, издадох нещо, четата издадох. Събирате ли хора за четнички покрет да водите в Сърбия? Или не? Значи, ако искате, кажи без коментар. Не е дошъл до момента, в момента да няма военни действия там, да, като изключим барикадите, които се отбраняват по най-мирен начин от косовските сърби, защото те демонстрират мирно на самите барикади. Да. Значи, самия Кейфор прави някакви опити да разбутат, да разчисти барикадите и да с тяхната помощ да наложат едно албанско присъствие, значи албанската полиция, албанската власт да си поеме функциите в Северна Косово. А вашата идея, сега ще видим четнички покрет и техните ръководство, техните, как се казва, водачи. Водачи, войводи, да. Значи, вашата идея, как ще махнете албанците оттам? Как смятате? Не, момент. Много е важно да уточним нещо. Уточни. Ситуацията, която е около Северно Косово и която ескалира през последните няколко месеца, е ситуация, при която сърбите от Северно Косово бранят домовете си, бранят църквите си, бранят вярата си, бранят начина си на живот. Няма нужда да махаш косовари там. Няма нужда там да се настанява чужда на тях власт, която е косоварската. Те трябва да се самоопределят. И Европейския съюз, който нищо не направи за 11 години в държавата Косо, която сам определи, че съществува. Там не се гарантираха човешките права, не се възмездиха злочинствата по отношение на сръбското малцинство, убитите 14 жътвари, разрушените над 80 църкви и манастири. Европейския съюз не създаде механизми за справедливост в цяло Косово, и това буди моето и нашето основателно недоверие, че утре, когато с танковете на Кейфор влезе косоварската администрация на албанците, ще последва съдбата на Южно Косово. Така. И ние заставаме на тази позиция. Как заставаме? Танковете ли ще застанете? Как заставаме? Ами както застанаха сърбите през това лято на 2011. Как застанаха? Застанаха с телата си. Застанаха като едно гражданско неподчинение срещу гумените куршуми. И не пуснаха. Подкрепите сърбите в тази им война. Ако стане нужда, аз лично първи ще застана като гражданин до тези хора. Обаче ще кажеш дали става дума за въоръжена борба или още ще кажеш рано да се каже? Ако дойде въоръжената борба, ще дойде на присъдане. Значи точно, че в момента още е рано да говорим за въоръжена борба. Когато но дойде... не я изключвате. Момчета, да или не? Не я изключваме. Да, не я изключваме, да. И още нещо, разреши, моля. Слушам, да. Аз препоръчвам от тук на евробюрократите, които надали ни гледат. Гледат. Но хайде да се погрижат така нежно и мило, както се грижат за косоварските албанци, да се погрижат по същия начин за белгийците от фламандските белгийци. Е, те не протестират никога. Как да не протестират? Не, няма барикади там, идете. Е, не се е спрямо до барикади. На кой са пръжените картофи там? Те имат друга драма. Имат сериозен спор. На баските? Защо не се застъпат за баските? Защо не се застъпат за ирландците? А се застъпват за косоварите? Така, аз ще ви помоля да се свържем с колеги. Имаме ли връзка с Крушевац, където би трябвало да ни очаква войводата Братислав Живкович на 36 години, Жарко Миличевич и Стефан Вукоевич. Войводата Братислав е по средата, аз така съм разбрал. Здравейте, момчета. Здраво, момци. Да, помаже Бог.
Нека да помага Господ. Помози и Бог, да. А, кои сте вие и за какво се борите? Кой обяснете ми подробно. И от чем се борите, молим вас, и изпричайте ми. Доста е слаб линк, не разумем преводилца, али могу да разумем водителя, ние проблем, не треба ми преводилца. Поновичу još jednom pitanje, može? Защо се бориш? За какво се бориш? Защо се ви борите? Обясните нам. Да. Да поздравим първо в студио. Първо искам да поздравя брат Живко в студиото. Великого приятеля, с кем сме се ово и започнали. Един наш изключителен приятел, с който почнахме заедно. Ти говори, за да може да се прекажа. Вие причайте слободно. Говори, говори. И да поздравим нашия приятеля Павла Чернева. Също и нашия приятел Павел Чернев. Характеристен и сърбин. Които можем спокойно да наречем сърби. Наша земя. И които са наши истински другари. Четничкото движение. Е веома стара организация. Една много стара организация. Която съществува от почти 100 години. Целта на нашето съществуване е борбата за независимост на сръбския народ, където и да се намират сърбите. Сръбския народ не е угрожен само на Косово и Методия. Сръбския народ не е заплашен само в Косово и Методия, но и в Хърватска. Угрожен е у Босна и Херцеговина. Също така е в Босна и Херцеговина. Угрожен е у Црна Гора. Черна гора. Угрожен е и на територии бивша Югославска република. И на територията на бившата Югославска република Македония. От някакви македонаца измисленог народ. От някакви измислени македонци. Вие ще. Организация сме. Извинявай, Братислав, извинявай. Извините. Вие готвите ли се за въоръжена борба, ако се наложи? Дали се ви спремате за наоружано борбо, ако то дойде до тога? Наравно, четнички покрети, припадници, четнички. Разбира се, четничкото движение и тези, които са в него. Спремни да свако са готови всеки момент. Узму оружие. Да вземат оръжие в ръце. Брани сръбски народ, де годи е то потребно. И да пазят сръбски народ, където е необходимо. Смятате ли, че сръбския народ е в границите на бивша Югославия? Искате да върнете онези граници? За това ли мечтаете? А шта ви хочете? Да вратите граници бивша Югославия? Или то ваша мащта? Ми не мащтамо, значи... Ми не мечтаем. Али цил четничко покрета целта на четничкото движение е да обединим целия сръбски корпус, който благодарение на политиката, на сегашната политика след Втората световна война, разбива в много държави и много от тях са измислени така, както са измислени и много народи на територията на сръбската държава. Каквито са босанците, каквито са черногорците, каквито са измислените македонци. Каквото и да значи това. А какво е вашето послание тогава към вашите православни брати? Виждам, че имате звером у Бога и кръст. Защо? Между другото, трябва питам и защо череп, но посланието първо към православните ви брати. А що ви хочете да кажете своим православним брачом, с овом звером у Бога, после чупите си... Слобода и смърт пише удобно. Слобода и смърт. И шта значи ово, што има на знаку, тај череп? Череп, череп. Та наша четничка застава је настала... Това е нашето знаме, четничко, којато е съществува от началото на 20 век. Тя символизира всичко свято в един православец и в един народ православен. Наш барјак има на себе свера в Бога, кое характеризира нашето определение да сме... Свяра в Бога характеризира нашето определение да сме православни хора. Свобода или смърт. Свобода или смърт. Само ще го напомня. Само ще го напомня.
добили, да кажем, на братски поклон от комита, от бугарски четника. Това получихме като подарък от българските четници, от вашите комити. Едностано това изречение. Да, човек може да бъде или свободен. Това или, означава, че да, човек може да бъде или свободен, или просто трябва да умре за тази свобода. Какво е вашето мнение за... Чуйте ме сега. Какво е, какво мислите за това, което се случва на Балканите, чисто демографски? Ща мислите, лово ме, що се дешава сад на Балкани, ма чисто демографски. И ролята на Турция в цялата тази... И каква е роля Турске, освен от това, от той най-нови истории Балкани ма? Мислите на улогу Турския сад в овом тренутку? Да, на овом, в овом тренутку. Да. Оно што за нас не е прихватливо ни у какой това, което ние не искаме да приемем в никаква комбинация. Нови светски поредък сада нама покушава новия да наметне, световен той, ред се опитва да ни наложи. Америка мора да се получи из Америка трябва да си тръгне от Косово и Метохия. Има правише проблем, защото прави прекалено много проблеми, които просто нямат решение. Европска уния не жели да приеми Турску у Европска унию, ер ще е проценат турък... А, от друга страна не иска да приеме Турция в Европейския съюз? Порасти на 40% становништва. Тъй като ще нарасне 40% населението. Кои они желе да направи са турцима, Европска уния и Америка, е та да... Това, което иска да направят с Турция... Односно турско войско. Това, което иска да направят с Турция, всъщност се отнася за войската на Турция. В този случай идваме в една ситуация от 1912 година, в тази ситуация. За нас е то неприхватливо, а... Това не е приемливо за нас. Братче, православна, и за вас не че може да бъде... А също така и за вас, скъпи православни братя, не е за приемане. Турция имат и утицай на цел регион. Турция имала винаги влияние върху целия регион и този регион няма да бъде мирен от тук нататък. Турците няма да бъдат мирни. Турците в Македония няма да бъдат мирни. А в България? Сега више не го икад, трябва да се уединим. Сега повече от когато и да било, трябва да се съединим, обединим и да се обърнем срещу злото. И това зло да си тръгне от Балканския полуостров. Кое зло да си тръгне? Наше цели, ако да Бог, само да завършим. Наше цели, ако да Бог, нашата цел е, ако православцима, ако Господ значи, даде сърби, на Балканите да има само гърци, православни българи, сърби и гърци, да протараме турке, ако Бог да и съдърдаме. Да изгоним турците, Господ да даде и това стане възможно. Ще се обидите ли, ако някой ви нарече православен джихад? Дали чета се ви увредите, ако некой вас назове православен джихад? Да, ер ми немамо да, защото ние нямаме никаква връзка с такова... А и сами добро знаете. Такова да, название. Вие сами добре знаете. Ваше българске четнике, комите... Че когато вашите комити и български четници никога не са били джихад. Вие знаете за какво са се борили вашите български комити. По същия начин се борим и ние, само че от наша сръбска страна. Извини, ако съм те обидил. Извини, ако съм те увредил. Не. Ще бъде ли Косово свободно? Ще бъде ли Косово свободно и това ще доведе ли нови жертви от двете страни? Хоче ли бити Косово свободно и дали ще имате и още више жертва с обе страни? И от кого трябва да е свободно, защото те в момента косоварите кажат, че те са свободни. И от кога трябва да се Косово освободи, ер сад косовари кажат да са они свободни у том тренутку? Я се извинявам, много е слаб ринг, нищо аз не съм разумен. Дали ще бити Косово свободно, било как, дали ще имате жертве с обе страни и от кога трябва да се Косово освободи у овом тренутку, ер косовари кажу да су они сад свободни. Е, па видите, као прво ви сте рекли сад косовар. То никад ни е постоял. Това косовар никога не съществува. Да наметно то име косовар. Те сега се опитват политиците да внедрят това име косовари. Това е някакво европейско схващане за хората, които живеят в този регион.
Ако дойде до рата, наравно биче жртва. Ако дойде до война, разбира се, че ще имаш жертви. Сърби се не боимо да дамо свой живот за свой цил. А ние ще се борим да дадем живота си, ако трябва, за своята цел. Као символ жртве за неке више цили. За това и този череп като жертва за някаква висока цел. Но докъде се простига тази цел? Само Косовска Митровица или там, където е Прищина, или докъде? Или пак до границата? Докле иде ова цил? Дали само до Косовска Митровица или дали? Цяло Косово ли? Причамо о целом Косово, я? Косово и Метохия е неотудживи дел сръбските територии. Косово и Метохия е неразделна част от Сърбия. Да. Нема никакви Митровица за нас, и Прищина е сръбски град, и Подрав. И Прищина е сръбски град, и Митровица е сръбски град. И Скопие. И Скопие исто, ел? И Скопие е също. Скопие също. Тук трябва... сръбски мост. Моста на цар Душан също е сръбски мост. Да, пък Охрид, пък ние ще кажем, че е български град. Дали, миче му реци да Охрид наш български. Шта ще радиме? Шта ще му радите онда? Па ćemo братски да поделим. Дайте първо да изгоним турците, па после по братски ще се разберем кое на кого е. Да, ние това сме го правили през началото на 20 век. Ово сме вече първо радили на початко 20 века. После не се разбрахме. Първо сме отерали турки, а после ние сме се погодили. Да. Проблем са вама. Проблема с вас е, що у том тренутку ви сте. Е, че в този момент ваше краљевске династия добили немци. Вие получихте династията си от немците, Хабсбургите. Исторически той говори за междусоциалистическата, да. Кои са окренули български народ против сърба? Които обърнаха българския народ срещу сърбите. И румуни имали немце. По същия начин и румънците имаха кралска породица, немци, гърците също. Да, да. А ние имахме сръбско семейство за кралска династия. Те си имаха сръбска династия. Да. Политика е била таква према нам. Политиците бяха такива срещу нас. Вярваме да е ипак уз православието. Ние вярваме, че българите са на страната на православието, такива каквито сме и ние. Няма сега да делиме нищо. Не, че му сега нищо да делимо. Мислим да е. Имам един личен въпрос към тебе. Имам и едно лично питание. Защо си с брада? Какво означава брадата? Шта значи твоя брада? Защо имаш брадо? Приличаш на Ботев така, между другото. Личиш на нашия героя, историчко, поета Ботев. Христо Ботев се зове. Брада е у традиции от четничког... Брадата е една от традициите на четничките движения при нас. Високи четнички офицери заклели... Когато висшите четнички офицери отказват да се бръснат... Защото? Поробена. Защо, извините, защо се не бриею? Докато земята им е поробена, казвате. Доки е земля поробена, да? Да, Бог. Да, да. За това, докато земята е поробена. И тогава ушло у традицию четнички култури. И това влиза в традицията на четничката култура. Аз като войвода на четничкото движение нося брада. Това не е задължително за всички четници. Четничко покрита. Които за членовете на четничкото движение. Изнад мене постои един човек. Над мен също има един човек. Който е номер едно в... Това е четничкия войвода Славко Алексич. Да. Братислав. Върховен комендант на четничките единици. На границата ние отиваме да ви снимаме, обаче сръбските митничари ви нарекоха Будале. Будале. Ми идемо на Царини, ишли смо на Царини да вас снимамо, али тамо Цариници су вас назвали Будале. Да. Да, исто се и мене десело, като съм долазил код вас у Бугарско. И на мен ме се е случвало. Когато съм идвал в България, български националисти са ми казвали глупак. Да. Благодаря ти за това включване. Хвала пуно за ово уключиване. Мисля, че запознахме хората в България с вас. Мислим да сме люди у Българско вече опознали с вашим покретом. Тук е последния въпрос, доколко вие сте сериозни и активни. Задния питание.
колико сте ви озбилни и колико сте активни у ово што радите. Колко може да помогнете, примерно за църквите, и колко може да навредите. Колко може да помогнете, што се църква тиче, и колко може да навредите на то. Колко може да буде штета и колко полза от свега тога. От ваше движение, покрета. Ми као Четнички покрет ништа не радимо мимо договора со српским народом. Ние не правим ништо, имаме договор со српския народ да пазим неговите територии. Да них доведемо у опасност. Целте да избегнат и да избегнемо опасностите които са около него. У тренутку кад дойде да... Но в момента, да више немамо где, в който няма къде вече, на къде, ништа не пита. Тогава вече няма какво да се питаме. Райко, позивам вас да бъдете наши гости. Канем ви да бъдете наши гости 14 и 15 февруар в Косово и Метохия, сръбски народ организира референдум, където организираме референдум на сръбския народ. Шиптарске институции и ту клоновску държава, която да. Е... На референдума ще се обсъжда за тези шиптарски... Дали те да приемат шиптарските институции? Да, и всички и тези. Да, имат референдум. Хвала се казва, благодаря ви. Хвала вам пуно. Свобода или смърт... Свобода или смърт. Е наша заслуга, явно. Ваша заслуга, такава, да? А, не. На Георги Стойков Раковски. На Георги Стойков Раковски, ясно, ама те... Кой ми го занесе? Вие им го занесете. Не. Как се поздравявате вие? Така разбрах, се поздравявате. Благодаря ви още един път. Još jednom hvala puno. И се пазете. Чувайте се. Така. Носиш ми нещо, трябва да завършваме, Павка. Носа ти един камък от първата най-важна барикада на Косовска Митровица, на която там късахме байраци. Камък от барикадата. Камък от барикадата. Да, самата барикада. Косовска Митровица. И една кокарда за шапка. Ти обичаш да носиш шапки на разнообразни. Не, не обичам, между другото. Тя е военна кокарда. Военна кокарда, четническа, просто хубава сръбска. Кокарда, сръбска, да. Православна. Има риска да си докарате бели, а и да докарате бели, между другото. Извинявам, че се съмнявам във ваши добри намерения, но понякога може да ви бъдат използвани и за провокации. Важното е, че заставаме на пътя на ислямизацията на Балканите. Защото е явно вече, че ислямизма настъпва от Босфора до Хага Хуани. Идете в Пазарджик, в квартал Изгрев, където хората са също с бради. Тук си имаме съществуващи да. Държавни институции, обичано от народа правителство, да. Прокуратура. Примигна ли ми нещо? И не обичано ли ми примигна нещо? Малко в окото имам. Имаш нещо в окото. Но има едно такова съществуващ ред все още в България, докато там ужаса и безредието и беззаконието вилнеят. И ние заставаме там, преди да се разготвило нашето гърне, да се е разбунтяло тук. Благодаря ви много. Някой път стават съединения, друг път стават бели, нали знаете? Живи и здрави! Благодаря ви още един път, благодаря за превода. Благодаря.